Аз го познавам, знаеш ли? Да. И Ники, искам да ти кажа, че се тръгвам. Аре бе! Цяла вечер искам да ти кажа нещо. ФНЛ между мен и теб. ХСЛ. Ф. In the game, GG. FGPG, GGPG. Аз и ти в леглото ти. Отиваме в Where is Away. Ей се овале. Орианата. В главата ти. Дава ти зор! Но ти искаш още. Викаш, Заки, дай ми още сили. Пусни ми го вътре. Целият навътре. Това не е като Мери Джейн. Не, това не е Мери Джейн. Това е една голяма циганка като моята сестра. За в къщата, пуска ти огън главата. Умираш сега, защото ме няма до теб. Пишеш в чата, искаш примирие. Тръгваш напреде, правиш голямо разстройство. Оу, шит! Остракода, се оплаква в чата. България, League of Legends, затворете му. Много хейт от тези българи, какво им става на хората. Не мога да рапирам нови сера на главите. Защо го слушате, ще го мазне циганин? Защото са мазаните сера на мазните съби. Мазна ми е праднята и ми е голяма повърня оригната. Обичаш ли го така да влиза навътре? Кажете му да напусне къщата. Обаче аз съм на полето, не мога да напусна. Защото имам големи, много като пишката. Покемой! Задунга, какво ти става, бе, човек? Не съм добре, бе, брат. Кура ми е голям и каза ми е дебел. Пия фата и играя ниха. Правя петакил и излизам от този пълен резил. О. Рампа. Аз не играя Quake. Want to win в живота ми. О, фристайл, motherfucker. Аз си изразяваш себе си. Не си прави, че можеш да пееш. Никой не може да пише, никой не може да пее. Пиши лирикса, после гледай записа. Никой няма да гледаш, само ще пикая. Правя релиз, брат, разбира се. Релиз, какво? Намира се. Защо? Ами защото съм джемпър. О, почвам играта. Почвам сградата. Зато го удря с копия, не може да живее. Това да не си Рамбо, брат, да стрепиш 6 човека. Влизаш навътре, излизаш си сам. Утрепаш се пиши. Екстакил, ми не пентакил. Отново умира, защото не викаш. Ивозаки, къде си моя мъгмаки? Обаче аз съм от другото племе и виж ко става. Ебали са ли ме? Не са ме ебали. Само аз еба, но как съм действен още? Не знам и аз, кажете ми поще. Искам, помощ искам от теб за дълги. Голямата тази песен ще я завещая на твой гроб. Ти няма да умреш никога, защото аз съм казал така. Най-добрите риби. Пий си количката, пий си големия сайдер, червеното Джони. Бърсиш пчулката и падаш в моята силка. Знаеш ли коста, като паднеш там за тънге? Ти го напоя и ще ти стане топло, горещо, сексапилно. Ещо, още ще викаш, дай ми, господи, рева шуган чорджавон. Искам повече война на Павон. Българското каменици е гадно, щото войно, войната им са големи. Тази късна вечер изповеда да правиш. Как да живееш през монитора? Не става. Брат, не мога да спра да си смея, мен. Билко Калайджиев, кой е този? Този, който пуска соболи навсякъде, мустаците си развява като голям патриот. Тята речи, малка в стене, никомени зъби, разбива на маяк, отива нагоре, раздене. Театъра е неговата най-голяма сила. Чалготеката, слушайте, ако искате да станете като Бибър без зъби, като Памела Андерсън без цици. Какво е това? Не, живота е пълена. За какво ти пя, бе?